Лично аз считам, че при фамилният бизнес има повече дългосрочност, повече опиране на традиционни ценности и гледане на фирмата като на твое дете, на твое отроче. И грижа съответно като към дете. Да имат дългосрочни цели и стратегии, да не вярват в това, че пари се печелят за един ден, просто не става така. И това, което са си го създали, да го пазят и да го развиват. Ние бяхме едни от първите, които започнаха да се занимават да развиват бизнеса с пропан-бутан в България. След топливо бяхме ние. Беше една ниша, която се разкри пред нас и лично аз усетих, че това е възможност да се направи добър бизнес. И така и се получи. Само за пример, потреблението на газ пропан-бутан, когато ние започнахме 1997 година, беше около 2-3 хиляди тона на месец и след няколко години то достигна 50 хиляди тона. Бизнеса с ЖП транспорта, ние бяхме първият частен железопътен превозвач. Също видяхме така добра ниша на фона на единствения, който тогава беше се занимаваше с превоз, държавното дружество БДЖ. И възможности, които се даваха от либерализирането на пазара по директива на Европейския съюз. По същия начин изчетах до корици директивата за алтернативните горива и специално за биогоривата. Видях възможност и това се оказа всъщност най-успешната ни инвестиция до момента, най-печелившата. Ние сме единствените производители на биодизел в България. В първата десятка сме в Европа и имаме почти 10% от пазара на биогорива в Европа. Опитваме се да ставаме международна компания с интереси в съседни държави и в цяла Европа. Виждам бъдещето на групата като утвърдена голяма европейска компания,